Е, първо нека се представите с няколко думи. Николай Иванов се казвам. Събираме отбора на Канариус да се забавляваме, колкото можем. Играем за удоволствие, да се изпотим и да отидем да гледаме Шампионска лига с бира. А какви са амбициите на отбора в този турнир? Да се забавлява. Само това са амбициите на отбора към настоящия момент. Има ли според вас перспектива мини-футбола в, като цяло в България, по-конкретно в Бургас? Еми, аз лично 10 години събирам вече отбор. Мисля, че вървим в правилната посока. Така че път на младите. Те да покажат. Дано да ги има млади, че са. Дано. А конкретно от днешната победа доволен ли сте? Пак ви казвам, настоящата година нашия отбор влиза само да се забавлява. Без амбиции. Борили сме се за първо и за други места. Но и към настоящия момент само за удоволствие ще играем.